Гангстери има, да. Сега показвам на класната. А ние да покажем ли какво ще правим? Не, Що си бил чекила? Damn, son. 13 да го ела. Имам 7 минути. Аре, закъсня. На тебе, да, ние сме с български, ще ни пляскаме. Няма етап сега. Ние сме с какво? Аре, бе, ман... Ние с какво сме? Аз не си знам програмата, майка му реба. Хейншот. Обаче моята батерия не държи много, на 61%. А какви телефона? Samsung. Аз си намерих 3 топки. Аре, брат, ти имаш 2 топки, моля те, дай. Не. Добре, да си тупам поне една. Не. Аре, бе, човек, да си тупам да учиш. Та оригинална, виж, я дай, може да за малко. Why? Няма ти ги взем, дай. Брата. Та ги дадох. Чакай. Роланд. Leather ones. Нигър. Чакай. Роланд Гарлос. Роланд Гарлос. И е оригинална. Дайте съвсем клад. И е оригинална и аз ги дадох на то за лев и 10. И една топ. И една топка ми даде той. Добре, ай, дай ми. Бега, не ми пипай топката. Дай да тупам, бе, брат. Оригиналните скачат много нагоре. Ето. Аре, Баре, дайте ми да Ай. тупам. Опа. Ей, де си? Не, бе, не се подпира, не човек, колата ще ни бел. Надел. Чакай само ето да ми да му даде на капачка. Ай, Ради. Чупи са бронята. Леко е панала бронята. Леко е панала бронята. Не, паднала, ама почина сама към... Почнава да се маха това тук. Тука. Ама да пиеш 100 годините я. Добре. И аз му да дам бургера. Не, ние да ви кажем, защото да не вземе да стане нещо. Благодаря. Я учите тук ли? Да. Да. Браво. Ами много ти малка топката, али си купи по-голям. Казаха, че имаш много малка пи. Казаха ти, че имаш много малки топки. Чакай. Ела, гей. Ела, бе, генгста. Чакай за малко. Гангстери има, да. Гей. То са свин. Ще чуви Топка! Къде? Става. Ради! Топка! Да! Ела! И 16? Не ми пука! Искам Тръгваме да взема топката, бе, брат. Ето ги. Гуна или? Това. Ето ги. Ребят, брат. Дай ги взем. Беги, нямаме време, ние сме по... Имаме, мога да прескочим. Таше. Тук има дупка, бе. Брат, тук има дупка. Пука мушки са. Искаш да ти го намушкам? Не. Чомо, беби. Кой? Добре, чакай, че има още един бечък. Let it go. I'm the goat. Колко процента? 60%. Чакай. Let the goat. Гей! Ако не ни изчакаш, майки ти да умре. То гей. Кой тича на мене, уя? Колко е часа? Бай 18, брат, ние ще закъснеем. Брат, жената гледа. Тук няма капачка, дай ми си капачка. Чакай, лава. Двойнички. Не мога ги мана. Как и да е, аре.